Аз съм готов да поема всякаква отговорност, за да може България да се освободи от Доган и БСП, да може да се ликвидира изобщо това явление доганизация на българския политически живот, да се ликвидира политическата корупция. Аз съм готов да направя всичко. Всъщност останал съм в политиката като един от последните, които тръгнахме първи, точно защото се боя за бъдещето на страната, защото искам това нещо да не преследва, да не бъде задача на хората, които идват след мене, на техните деца. Изобщо аз съм от хората, които не казват, че това е проблем, който ще се реши с поколения, с смяната на поколения. Аз искам проблемът, примерно с корупцията, да бъде решен сега. Проблемът с възстановяване на доверието на Европа към нас да бъде решен сега, следващите месеци. Аз съм за това сега да бъдат отстранени БСП и Ахмед Доган от управлението на страната. Сега да бъдат отстранени. Просто на 5 юли да започне този процес. Затова съм готов да нося всякаква отговорност. Разбира се, без да претендирам нищо в лично качество.